ще радва. Ягодите има, но тук няма. Да. Само да ви кажа, че тук са отдоле. Ягодите са неуспешни. Там казва, че са успешни. От близки източници. Да. От вътрешни източници. Вярвам ви. Вие сте гледали много. Не, много в другата страна. Да, на смолна. Да. Тук може да снимаш. Това хора е правилно. Хора са дявали тук да го правят. Бомби. Те добре, че са били строителни войски на времето, да правят някакви работи. Абсолютно. В момента нищо не ще се прави. Ние само рушим. Да. Дайте внимателно. По-суха, тя няма тази толкова става клиничка по другата къща. Ей, с едната ръка искам да се държиш, с другата ръка. Ще мърчина тук. От лампата е тръгнала мъка. Да, те затова явно не искат да я спират лампите. Ето грохото на водата, чуваш ли? Как се чува? Виж колко е дълбоко. Да. Искам да те хвана за ръката. Давайте да се чува грохото на водата. Колко е дълбоко. Аз съм идвала като дете, често казвам. Не си го спомняш това. Това почна. Ето му за дявола, виж. Виж ли къде е? Ето ли дявола? Ето ли дявола? Те са го направили. Но там ще минем. Там ще минем. Стъпката бавно направи две кратки и бавно малко. Thank you.